Здравейте, от мен е Батко Веско. Днес ще ви представя едно моделче на водоструйка, което от много отдавна исках да си закупя, но не знам защо, така или иначе винаги го отлагах. Естествено, сега покрай коледните празници човек се замисли какво му е необходимо и какво би могъл да си вземе. И да ви кажа, взех си едно много хубаво, компактно моделче на водоструйка, което е на фирмата Karcher. Сега ще ви покажа за кое моделче става дума. Става дума за модела K2 компакт. Взех си го от Hallmax. Не беше много скъпо, около 200 лева. Признавам си, взех го не за друго, а защото съм любител на предаванията по Discovery, как са го направили. И един път имах възможност да гледам филмче точно за моделите точно на Karcher, как се правят и качеството и контрола, който изобщо се оказва върху производство на тези водоструйки, и заради това се спрях именно на Karcher да си взема, защото най-малкото поне ми беше познат процеса на производство и на това, че гаранцията им на повечето от тях е 5 години. Сега в момента още не е разопакован, сега ще го разопаковам и ще продължим с видеото на продукта. И така, разтворих, успях да отворя кашончето. Естествено, хубавото е, но имаме Car Wash шампуан. Имаме шампуан за автомобила. Браво на тех, това е много добре. Аз съм доволен, че няма да се налага в момента да си купувам. Обаче ще трябва малко да извадя нещата, защото снимам с една ръка и ми е малко трудно да продължа по този начин. Нямам стойка, но ще измисля по някакъв начин. Така, компактно е, много е компактно моделчето. И така, продължаваме, извадихме го моделчето. Общо взето, много добра е системата за захващане. Ето виждате, повдига се това клипче, поставя се маркуча и се застопорява по този начин. Много елементарно. Тук отзад има едно, всъщност да го бех представил, това е адаптор, че всички сте го виждали, това е адаптор и за чешмиста, и за какво ли не. Тоест, това е за да може да слагате градинския маркуч, да сложите тук и да има подаване на вода към устройството. Колко метра е самия маркуч, не мога да кажа, мисля, че някъде четох, че е 5 метра ли, не знам кога. 1,3 МПА, 40 градуса, така, не пише колко, но е около 4-5 метра. Така, ето и пистолета и съответните, не пистолет, не знам, дръжка, каквото е. Начинът, по който се захващат самите приставки, са много лесно направени. Има си винаги формата, която е в правоъгълна, леко натискане, завъртане на 90 градуса и това е. Същото е в тази част. Пистолета. Тук се издърпва нагоре клипчето, поставя се маркуча, хоп, и се защипва. И това е. Общо взето, тук вече идват нещата, които човек би могъл да си представи, или т.е. което му трябва в момента да може да свърши. Естествено, всички приставки са по един и същи начин се поставят. Идеята е, натискаш леко, завърташ на 90 градуса, махаш тази. Тук, предполагам, поставяш четката. Ето сега. Слагаме на ден, натискаш, завърташ на 90 градуса, готово.
Пак завъртаме 90 градуса, поставяме другата. Тази, която е за плочки, за бетон, за такива, за килими може да се използва. Така че и килими и пътеки може човек да си измие, което е удобно. Водостройките, именно заради това са необходими. Признавам се, много отдавна ми трябваше и все пропусках. Сега беше удобният момент покрай Коледа да си... това е от мен. Може би ще направя едно клипче как се пуска и как работи в момента, но тъй като сега е зима и малко водата навънка е трудна работа, но ще се пробвам да направя. Всичко хубаво от мен за сега. Лек ден и весели празници! Така, бях обещал, че ще направя клипче за това как ми е Кархера, водостройката Кархер К2 компакт. Бих казал, че доста добро. Доста добре е. Свързах я, пуснах си водата. Проблема беше, защото е много зимни условия. Аз съм спрял водата навънка, но в момента я пуснах, за да си измия наистина колата. И ето сега ще видите. Малко шум дигам, но доста добре се справя. Машинката е идеална за миене. Признавам си. Изключително съм доволен от... Ето. Значи спокойно може човек да си измие колицата и доста добре се мие. Перфектна е за домашни условия, бих казал. Да, перфектно е. Сега, понеже съм си мия сам и снимам, малко ми е трудно да държа телефона и да обработвам колата, но идеята беше да ви представя как работи. Машинката е изключително добра. Много силна струя вади. Много силна струя. Да. Така че си заслужава. И това беше, чайте, това беше от мене. Чао и до нови срещи.